книгата научаваме историята на малкият Робърт Кийосаки, който имал двама бащи. Единият имал завършен 8 клас, а другият висше по философия. Изненадващо, или не чак толкова, богатият татко бил този без висше образование, а бедният бил образован. Двамата имали много различни гледни точки за живота. Бедният татко учил Робърт, че трябва да работи, за да изкарва пари, а богатият го учил: накарай парите да работят за теб. Големият проблем с финансовото образование е, че не го учим в училище. Ами тогава, как да забогатеем? Ами преди да забогатеете, е нужно да научите значението на две думи. И те са актив и пасив. Активите са неща, които ни носят приходи, а пасивите – неща, които ни създават разходи. За да ви покажа как работят те в истинския живот, ще ви разкажа историята на Васко и Пенка. Да кажем, че и двамата са на 22 и току-що са завършили висшето си образование. Да кажем също така, че си намират хубава работа и получават по 1600 лева на месец. С първата си заплата Васко купува маса за билярд. Отива в най-близкото нощно заведение и сключва сделка с собственика да я постави там. Като по този начин собственика ще има повече клиенти, които ще идват, за да играят. И в същото време Васко ще печели от жетоните. Междувременно Пенка решава, че Samsung вече не е модерно и си купува iPhone 6. Така и двамата остават с 600 лева, с които се издържат. На следващият месец те пак получават 1600 лева. Но Васко получава още 200 лева от жетоните за билярд. Васко отново купува маса и се разбира с друг собственик да я постави в заведението си. А Пенка, щастлива, че сама се изкарва парите, се награждава с една скъпа обиколка в мола и няколко скъпи питиета в Плаза. След месец те пак получават 1600 лева. Но Васко получава още 400 от двете маси и решава да купи трета. А на свой ред Пенка решава, че е заслужила нова кола. Обажда се на баща си и го моли за 6000 лева на заем, която тя ще му връща на вноски. По 1000 лева всеки месец. Ако продължат така, още 5 месеца, ето какво ще се случи. Васко ще има 8 маси, които ще му носят допълнителен доход от 1600 лева всеки месец. А Пенка тък му ще изплатила колата на баща си. Интересното е, че сега Васко ще получава 1600 лева отгоре всеки месец, а Пенка ще дава по 200 лева повече за гориво. Повечето ще си кажат: да, ама Пенка има кола, но няма да се замислят какво има Васко. Васко има приход от 1600 лева всеки месец, за който не е нужно да работи. И ако реши да напусне работа след само година, той ще получава същите пари като Пенка, която ще работи цяла година. Това е само една опция. Но замислете се, с една година работа може да направиш така, че да не е нужно да работиш никога повече. Но ако Васко реши все пак да работи, той ще получава по 3200 лева на месец. Същевременно Пенка ще получава 1600, 200 от които отиват за бензин. Сега Васко може да си позволи и телефон, и кола, знаейки, че изкарвайки по 3200 лева на месец, може да е спокоен. Но Васко е чел богат татко, беден татко и знае, че за това има време. Той ще продължи да инвестира и да увеличава активите си. А Пенка най-вероятно ще реши, че е време за iPhone 7 и нова кола и само ще увеличава пасивите си. Ако прескочим 3 години напред, ще видим как Пенка ще изглежда богата в новата си кола, но в същото време още ще връща кредита за колата. Тя ще се е мъчила да живее с по-малко от 600 лева на месец в последните 3 години. И сега ще си казва:
Ох, колко е труден животът. А сега да предположим, че Васко отделял 1000 лева всеки месец за нова маса. Той ще има 42 маси, които ще му носят над 8000 лева всеки месец. И в същото време, по-голямата част от последните 3 години, той ще е живял с повече от 3000 лева на месец. И сега ще си казва, ох, колко е хубав животът. Сега Васко може да напусне работа и да си купи каквото си поиска, само защото е инвестирал в активи. А Пенка ще продължава да работи и да се оплаква от живота, само защото е инвестирала в пасиви, за които се е мислила, че са активи. И това е основната грешка на бедните и хората от средната класа. Те си мислят, че неща като нова къща или нова кола са активи, а те всъщност са най-големите пасиви. Но не се залъгвайте, че тези, които инвестират в активи като Васко, няма да имат къща или кола. Те ще имат даже по-хубава къща и по-хубава кола, но ще си ги купят едва когато имат достатъчно активи, които да плащат за тях. И ако след няколко години попитат Пенка, която все още ще е в офиса, затрупана от работа, все още неомъжена, защото разбираш ли, работата е на първо място. Защо работиш? Защо работиш, Пенки? Тя ще каже, как защо? За да изкарвам пари. В същото време, ако някой случайно намери Васко, който най-вероятно ще е на някой екзотичен плаж със своето семейство, и го пита, Васко, защо не работиш? Той с усмивка на лице ще каже, ами и защо да работя, като парите работят вместо мен? Ако днес някой ме пита в какво да инвестирам, ще му кажа, че най-добрата инвестиция е тази в нас, в здравето ни и знанията ни. А ако ме питат кой е най-доходоносният актив, без изобщо да се замисля, ще кажа книгата "Богат татко, беден татко" на Робърт Кийосаки, защото тя ни учи как наистина можем да сме богати. Точно за това си позволих да сложа линк в описанието, откъдето може да си купите книгата. И това беше "Богат татко, беден татко" от Робърт Кийосаки. Ако видеото ви е харесало, може да го споделите, харесате или да се абонирате за каналът ми, натискайки точно тук. Да, тук. Линк за нашата Facebook страница може да намерите в описанието.